продължение на няколко месеца непрекъснато се сблъсквах с клишето. Ти си голям късметлия, в Америка живя дълго време, сега и книга издаде. Замислих се, започна да разсъждавам. Аз късметлия да съм. А всъщност, какво представлява късметът? Когато вярваш в себе си, имаш мечти и ги преследваш, влагаш много усилия, труд и време за реализирането на мечтите си, нямаш очаквания от другите и следваш стриктно единствено своя собствен път. Дали това е само въпрос на късмет? Не мисля. Благодарение на късмета си написах първата книга, но определено късмета ще бъде отправна точка на книга номер 2, която в момента представям, когато си роден да летиш. Благодаря много за доверието и подкрепата. Аз никога няма да ви подведа. Този път обаче мисля да ви заведа в света на смирението и толерантността. След поправения път към щастието, заповядайте към новото ни приключение, късметът и ролята му в нашия живот. Където е намесен късмета, задължително присъства и понятието случайност. Според вас, съществуват ли случайности? Случайно ли се случват важните епизоди от вашия живот? Каква роля играе късметът, смирението и случайността в ежедневието ни? Каква е връзката помежду им? Всичко това ще проследим в моето и ваше ново приключение, когато си роден да летиш, не да ползиш. Разказите или есетата на един щастливец, благодарен щастливец, който е роден да лети и да гледа от високо всеки един изгрев и залез и случващото се между тях. Умееш да изживява дните си с радост и благодарност. За много кратко време сме на тази земя. Нали знаете? А как ще живеем живота? Въпрос на какво е? Дали на късмет, на личен избор или съдба? А щастието дали е въпрос на късмет? Как мислите?